Здравейте, приятели! Тук се намираме на Мюгелзе, Берлин. И тук е голямо зе. Направо, олеле майко, копардисва от всякъде. Къса, къса. Гледай, какво става, майко, майко. Гуморни са. А тъй, че завърти колана, той чигабана, чикър, чикър, манга. А тъй, давай, давай. Искам да виждам какво става. Айде, приятели, тук сме в YouTube канала. Влизаме вътре в голямото зе и ако искате нещо да ви покажа, ето гледайте какво става, колко е голямо. Тук лора има, да не кажете, че сме сами. Гледайте, гледайте къде се намираме. Малкия Париж на Лондон. Айде, копардисва, майко! Абакала, майко! Гледай какво става. Тук чуни-муни всичко има. Тук има чуни-муни. Давай, давай, ти искам да... Ой, майко! Ана, майко, дълбоко! Ана, майко! Копардисва! Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Тук се намираме на Мюгелзе. Тук сме до Париж. Гледайте за какво става въпрос. Хората вътре са къпят. В момента водата е около 30 градуса. Майтап прави се. Няма майтап, никакъв майтап. Тук и самолети има и всичко. И може и от време на време да набомбандирате тук под вода се гмърнем. Страх му е да скочи, да ни паднат гаши, да иде чичура. Да, да изде и третия крак отвънка. Его, той го е страх да клекне. Аре, клекни му никога! Ще изде чичура! Чичура ще изде! А те наведи са малкото! Чай да намокрем. Тема! Дай аз да ме снимам сега, дай! Ще върви цялата тя на вода, няма. Да намокрим малко топията! Да се охладими! Здравейте! И така, приятели, тук се намираме на езерото. Много голямо езеро. Много голямо езеро. Може ли да излезе някой крокодил? Някой гущер може да е подводен. Ами може да. Шарани има. Има шарани вътре. Много е голямо, уникално е. Който иска да дойде тук на почивка, няма да съжали. Безплатно е, между другото. Стига правя видео, бе. Кой ги интересува от хората? Ама чакай, така на хората, виж. Виж, хора. Кажи на хората, ама. Обезкосмих се, гледай. Ама разлика от тука. Тука ма фана крастът. Тука волна една шапка може да се изплите. Той дядо ти така. Дядо, аз съм се отчал за мен. За кое, бе? Много космато. Ама космато, ма третия крак съм го обръснал. Страшно е. И тя за YouTube га искам. Искам да на YouTube, на YouTube! Сега ще га видиш на YouTube, аз га снимам тук. Виж какви стойки прави. Обаче стойка ги къде? Сторе. Снимай лодка, снимай. Хора, приятели, вижте, тук много е хубаво се намираме. Там има заскок. Да скачаш, тук има въздушни вятър, има лодки, можете да се пускате. Тук знамената, голямо зе. И е безплатно. И е безплатно. Входа е Само на безплатен. 30 км от Берлин. Паркинг има навсякъде. Паркинг има навсякъде. Не се притеснявайте, приятели. Ама Който често ви иска. казвам по-добре, елате хора, елате С колелото. Някой коло. Някой коло да дойде, защото... Работата става антибучочо. Ей, майтапчисти, ей в YouTube. Салата ли искаш? Салата има. Всичко да, водата малко е като се едно, че сме на Черното море. Сякаш кораба пусна лайната сега. Бай. Празни бункера. Никой няма да гледа в YouTube така. Има ми вика, чакай кай да вляза, да съблика гащи. Викам, идееш и будеш много гледания. Събличика си гащи. Не бе, ви пък бе. Айде. Айде, стига ти, после пак ще пуснем някой видео как ще скочим от там, от 5-6 метра. Покажи как се къпява. О, майко! Как се къпява.
Искаш ли малко шампуан? Гледай, да ни кай, че после той... Айде да се изтърка газа. Айде! Да ни помириш. Айде, като... Бе, как можеш така да правиш? И най-важното, мийте си газуя, защото лятото време миришат на киса. Мийте си минчите. И минчите. Че много лошо лято идва 35 градуса. Между другото, хубаво, че и тук водата, защото аз не се къпя много често. Това е економия. Да. Сериозно ли бе? Да. Зато или не плащам много ток? Да. Е. Айде спирай ти за сега, после пак сме на линия.